أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Скъпи брати и сестри, Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Слава и благодарност за Аллах Азза ва Джал, повелителят на вярващите, закрилникът на праведните мюсюлмани, онзи, който ни дава блага, онзи, който ни напътва и онзи, който ни удостои да бъдем от уммета на Мухаммед салаллаху алейхи ва салям. Слава на Аллах, който дарява едни хора с синове, други с дъщери, трети оставя без потомство заради мъдрост, само която той знае. И саляту салям за нашият любим пейгамбер Хазрети Мухаммед, онзи, който Аллах го изпрати да бъде наш учител, водач и загрижен за нас. Скъпи братя, темата, която ще разгледаме днес, е продължение от краище в неделя. Както разбрахме, пътуваме по пътя на пейгамберите. Опитваме се да внесем яснота, да разбулим скритото около най-достойните личности, стъпвали някога по земята, за да бъдат нашо кудве, наш пример, защото във всеки един от тях Аллах Азза ва Джал вложи мъдрост, вложи качества, с които да бъдат пример до съдния ден. Споменахме за Ибрахим алейхи салям, след това говорихме за Исмаил алейхи салям, чието име на езика на сирияния означава Семиуллах, чуващият Аллах. А казахме, че Ибрахим алейхи салям от древните езици означава баща на множество хора. Тази вечер ще продължим с Исхак, а след Исхак Якуб алейхим ассалям. Разбира се, в Коран Керим относно Исхак няма много подробности. Както е за Муса, както е за Ибрахим, както е за други пейгамбери, за Юсуф, например, споменава се в 7 или 8 аета, но той е от важните пейгамбери, които някога са стъпвали по земята. Защо? Защото той е от родословното дърво на Ибрахим алейхи салям, а след него ще видим, че ще дойдат изключително много пейгамбери, и не само пейгамбери, а от пейгамберите, които Аллах Теаля спомена в Коран Керим. Аллах Азза ва Джал споменава тази личност в 6-7 сури. Това е сура Добитъкът, сура Паякът Анкебут, сура Ембия, пейгамберите, сура Сафат, строените в редици, Хиджр, Мериям, Ибрахим и Зарият. Или неговото име се споменава в Коран Керим на 7 или на 8 места. Пратеникът Исхак, който е живял в земите на Шам, по-конкретно в Палестина и още по-конкретно в Бейтул Макдис или днешния град Иерусалим. Започвайки с Исхак алейхи салям,
Той е син на Ибрахим. А за Ибрахим казахме, че е най-достойният пейгамбер измежду пейгамберите и измежду всички хора на земята, милиардите хора, след пратеника салаллаху алейхи васелям. Наречен с прозвището баща на пейгамберите, баща на гостите. И споменахме защо в предходните лекции. Исхак алейхи селям се ражда 14 години след раждането на неговият брат Исмаил в Мекка, който помагаше на Хазрети Ибраим да построят Кяба. Исмаил се роди в Шам, но след това по заповед на Аллах беше отведен с майка му в Мекка, там израсна и там живя. 14 години след Исмаил алейхи селям се ражда кой? Неговият брат Исхак. Майката на Исхак алейхи селям е не кой да е, а Сара. Не Сара, защото Сара прилича на християнско име, а в книгите е писано с 2 А и с 2 Р. Сара. Достойна жена, на която Аллах азза ва джал даде много блага. Едно от тези блага беше, че тя беше една от най-красивите жени по времето на Ибрахим. И споменахме в предходната лекция, че тази красота, която Аллах азза ва джал даде на Адем алейхи селям, красотата, цялата красота на човечеството, след това половината се премести в неговата съпруга Хава. След това тази красота Аллах азза ва джал премести в жената Сара. И тази красота след това отиде в нейният внук или правнук Юсуф алейхи селям. Следователно тази жена, освен че беше много красива, тя беше и уважена и почетена. 90 години нямаше деца. Аким, безродна, вече се беше отчаяла, беше загубила надежда, но Аллах азза ва джал, освен че й даде дете, е стори да бъде и жена на почтени хора. Съпруга на пратеник Ибрахим, майка на пратеник Исхак, баба на пратеник Якуб и прабаба на пратеник Юсуф алейхи селям. Към нея и Исхак се връщат една голяма част от пейгамберите, обитавали на земята. Онези пейгамбери, за които ще споменем от рода Бени Исраил. Това са Муса алейхи селям, неговият брат Харун, Дауд алейхи селям, синът му Сулейман, Муса алейхи селям, друг пратеник Еюб, за който ще говорим в следващата лекция, символ на търпението, и Иса алейхи селям. Когато тя беше на 90 години, а Ибрахим алейхи селям в едно предание на 100, в друго на 120, както казахме, тя беше загубила вече желанието, беше загубила, нямаше, отчаяна беше, че всички жени около нея раждат, а тя няма деца. В представите, в нейните представи и в представата на Ибрахим алейхи селям вече казваха и знаеха, бяха убедени, че те ще умрат така, без да имат наследник. Аллах Теала каза в Коран Керим, често пъти ненавиждате нещо, а то е добро за вас. А в предходните лекции казахме, че Ибрахим алейхи селям беше човека, който Аллах го подложи на различни изпитания в нещата, които най-много обича. Напусна неговата държава Ирак, беше изпитан с огъня, беше изпитан с неговият баща, беше изпитан с неговата съпруга в Египет, беше изпитан с това да поднесе Исмаил алейхи селям за курбан. Сега беше изпитан, че от първата му съпруга няма дете.
В тяхните очи има отчаяние, но в кадера на Аллах Азза ва Джел имаше друго. Тогава Аллах Азза ва Джел изпрати кой? Трите най-превъзходни мелейкета – Джабраил, Микаил и Исрафил, да отидат на гости на кой? На Ибрахим алейхи салям и оттам да продължат да унищожат народа на Люд, сред който народ цареше освен неверие и съдружаване, цареше и днешната модерна болест – джендърството. И Аллах Азза ва Джел унищожи този народ с голямо наказание. Корана ни разкрива моментите, в които тези достойни мелейкета идват при Ибрахим алейхи салям под формата на младежи, не само младежи, но красиви младежи. И казва Аллах Азза ва Джел: Хел атаки хадису дайфи Ибрахим ел мукрамин. Казва: не дойде ли до теб веста и Мухаммед за гостите на Ибрахим? Мукрамин, т.е. почетени. Едно от тълкуванията казва, под думата почетени се има предвид, че това са достойни мелейкета, които Аллах Азза ва Джел е почел и това качество е за тях. Друго тълкуване, което дават тълкователите, казват почтенни гости, които дойдоха при почтен пратеник. Расулуллах салаллаху алейхи ва салям в тази насока се обръща към нас и казва: който вярва в Аллах и в съдния ден, нека да почита госта си. Ибрахим алейхи салям беше изключително добронамерен към гостите. Не оставяше хора на пътя. И Аллах Азза ва Джел изпрати тези мелейкета като гости при него. Коран описва този момент. И след това Аллах Азза ва Джел продължава и казва: издехалу алейхи факалу саламен кале саламун. Дойде ли при теб веста Ибрахим, Мухаммед, за гости на Ибрахим, почтените, когато влезнаха при него и казаха селям, селамен, а той каза селамун. Едното е с двойно стюн, другото е с двойно и тре, с две огласовки. Селамен е поздрав, който поздрав започва от дженнета с Адем алейхи салям. Но Ибрахим отговори на поздрав с селямун. Учените в граматика казват, огласовката У е по-силно от огласовката Е. И следователно тук знаеме, че даването на селям е сунет, а отговора е ваджиб. Уто е по-силно от Е. И когато някой ти каже селям, той е изпълнил суннета на пратеника салаллаху алейхи ва салям, а ти, който го си чул, си длъжен, за тебе става ваджиб да отговориш. И затова Ибрахим алейхи салям казва салямун, т.е. задължава на себе си да отговори на този селям. Фарага иля ехлихи феджа би иджлин семин. Аллах продължава аята и казва: и се насочи към своето семейство, т.е. Ибрахим към неговата съпруга, и не след дълго докара печено тлъсто теле. Веднага поднася на гостите. Да посрещнеш мусафира от исляма. Ибрахим алейхи салям за това беше наречен баща на мусафирите, на гостите. Факаррабаху илейхим факаля ела те'кулун. Поднесе го, приближи го до тях и казва: няма ли да едете? Гледа, никой не взема от храната. Фе'елчеса фи нефсихи хифетен. Тогава се породи в душата му страх. Тези гости не ядат. А от традицията на арабите е, че когато гостите не ядат храната, са дошли с някаква лоша цел. Това е било традиция в тези народи. Идват ти гости, ти им сервираш добронамерено, те не пипат храната. Следователно, дошли са с нещо лошо да ти навредят.
И това поражда страх и съмнение в Ибрахим алейхи селям. Тогава те отвръщат в края на аята и казват: Калу ля техав. Рекоха: не се страхувай. Вабешшернаху бигулямин алим. И тук го зарадваха с момче алим, знаещ. Науката е в Исхак, а когато зарадваха Ибрахим с Исмаил, казва: Фабешшернаху бигулямин халим. Зарадвахме го с син благ, кротък, мек. От тук мелейкетата посочват: Ибрахим, спокойно, не се страхувай. Ние сме дошли тук с цел. Първата цел е да те зарадваме с добра новина, че ще ти се роди син, който ти дълго очакваш. И втората, дошли сме за друг народ, който Аллах заповяда да унищожим, народа на Люд, които бяха много близко до тях по разстояние. През това време съпругата на Ибрахим алейхи селям, когато е поднесла храната, стои зад стената, права, слуша и се надсмива. Прави онези физиономии на жените, когато правят нещо с надсмешка. Тогава Аллах азза ва джел казва: فَأَكْبَلَتْ إِمْرَأَتُهُ فِي سَرَّةٍ فَسَكَّتْ وَجْهَهَا وَقَالَتْ تَجُوزُ نَكِيمٌ. Казва: тогава неговата съпруга се обърна с вик, удряйки лицето си, и рече: старица, стара жена, бездетна, кой ще ражда вече? Калу кезалике каля раббуки иннеху хувел алимул хаким. Тогава отвърнаха и на нея: така е решил, така е казал твоят господар. Наистина той е хаким, хаким, премъдър. В това, че е закъсняло вашата рожба, има мъдрост. Алим се знаеш. Той знае всяко нещо, кое е полезно, кое е вредно. За Аллах азза ва джел е изключително лесно да ги дари с деца. Достатъчно да каже две букви: кеф и нун. Кун. Бъди. И всичко става. В друг аят Аллах тя ни разкрива и казва: инне меселя Иса индаллахи ке месели Адам. Халакаху мин турабин сумме кале лаху кун феякун. Наистина примерът с Иса пред Аллах тя е като примера с Адем, сътвори го от пръст и му каза: бъди, и той стана. Тоест, когато Мериям роди Иса алейхи селям, когато обвиняваха в харам, тя забременя без намесата на мъж. И когато беше обвинена, аята идва и отговаря и опровергава и казва: примерът с Иса пред Аллах тяле, при Аллах тяле е толкова лесен, както примерът с Адем. Сътвори го от пръст, каза: бъди, и то стана. Без да има майка, без да има баща. Онзи, който сътвори Адем без майка и баща, е способен да сътвори Иса без баща. Господаря на световете, великият творец. Та в този момент Сара в тази напреднала възраст разбра, че Аллах азза ва джел ще я дари с какво? С син. Другият ето описва, че тя се успихва и казва: уамраетуху каиметен фадахикат. И неговата съпруга беше права, стоеше зад стената права и се засмя. Фабешшернаха би Исхак. И я зарадвахме с Исхак, уамин вара и Исхака Якуб. И подир Исхак ще я зарадваме и с Якуб. Тоест тя ще доживи да види не само сина си, но ще види и кой? И неговият син или внука на Сара. Аллах азза ва джел описва Исхак като пратеник, който от правдивите. И казва: и зарадвахме ги с Исхак, небие мина салихин. Ще бъде и пейгамбер, и ще бъде от правоверните. След това Аллах тя споменава в друг аят, че ще им даде берекет около тях и от тяхното потекло ще има и праведни, мухсинун, с ясни знаци, но сред тяхното поколение ще има онези, които угнетяват душите си.
Превъзходството на Исхак алейхи селям се споменава в няколко аета в Коран Керим. Първият аят, който ще посочим, го наричат Хибетуллах, подаръкът от Аллах. وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ نَافِلَةً. Казва Аллах Тяля, обръщайки се към Ибрахим, и го дарихме, дадохме му дар от нас. Кой е този дар? Исхак, след това Якуб нафилетен. Какво означава думата нафилетен? Ние днес кланяме на филе, нали така? Фарза, който ни е задължен, го кланяме. Отборчили се сме. Ако излезнеме след фарза и не кланяме суннета, нямаме грях. Обаче, ако го кланяме, това е на филе, имаме голяма награда. Ако го веем след месец Рамазан, 1, 2, 3, 5 дена, това се казва на филе и това е с голяма награда. По същия начин Аллах Тяля му казва, ще ти дадем син Исхак и след него Якуб, който ще ти бъде на филе. Ти се надяваш на един потомък, ние ще дадем 2. Описано също така, че един от великите пейгамбери, син на велик пейгамбер, описан е с почита Ел-Керим, почтеният, уважаваният. Няма в цялата човешка история родословно дърво на 4 последователни човека с тази титла. И когато Расулуллах салалаху алейхи васелям описва Юсуф алейхи салям в хадиса, предаден от Абу Хурейра, казва Ел-Керим, Ибнуль Керим, Ибнуль Керим, Ибнуль Керим. Почтеният, син на почтеният, син на почтеният, син на почтеният. Тоест Юсуф е почтен. Син на почтен, на Якуб, пратеник. Той е син на Исхак, пак пратеник. Той е син на Ибрахим, пак почтен пратеник. В цялата човешка история няма 4 човека последователно да са пейгамбери, освен тези, за които говорим днес. Другото качество, с което Корана го описва, знания, както казахме, Калу ля теуджел инна нубеширука би голямин алим. Ибрахим, не се страхувай, ние ти известяваме с момче, което ще бъде алим, знаещо. В друг ет Аллах Тяля го описва с уповаване, описва го с това, че от милдетул Ибрахим, теохид. А винаги ние говорим за теохид, за единобожие, за вярата в един единствен Аллах, която беше първата точка в мисията на всеки един пейгамбер от Нух алейхи селям до Мухаммед салалаху алейхи васелям. Всеки от тях идваше с теохид, да се опита да засади зранцето на имана във всяко едно човешко сърце, и всички идваха и казваха: народе мой, служете на Аллах, нямате друг господар освен него. Народе мой, казвайте ля илях илаллах, ще спечелите. По същия начин този аят казва: وَاتَّبَعْتُ مِلَّةَ آبَائِ Ибрахима ва Исхака ва Якуб. Казва: и последвах милета, т.е. моите предци от Ибрахим, Исхак и Якуб, ма кяне лана ен нушрике биллах. И на нас не ни беше позволено да съдружаваме с Аллах нищо. Залике мин федлиллахи алейна. И това беше от благодатите на Аллах върху нас, ва ален нас, и върху хората. Обаче много от хората не проявиха признателност и благодарност. С тези аети Аллах азza ва джел описва качествата на този достоен пратеник Исхак алейхи селям. Когато порасва Исхак алейхи селям, се жени за жена на име Ривка, която е дъщеря на Сибуаил, интересно име, а тя е дъщеря на Нахур. А в една от лекциите споменахме, че Нахур е брат на Ибрахим алейхи селям. Раждат им се 2 деца, Ис и Якуб. Раждат им се близнаци. Сега говорим за кой? За Исхак алейхи селям. Роди се, израсна, възпитан при Ибрахим
и когато стана на 40 годишна възраст, се ожени за жена на име Ривка, пак от родословното дърво на стигащо до Азер, бащата на Ибрахим, и се раждат две момчета близнаци. Първото Аис, второто Якуб. Иис е първородният син на Исхак, от него се ражда син и го наричат Рум. И от това родословно дърво след това идва пратеника Еюб, и от това родословно дърво идват ромеите или римляните, западната цивилизация. Вторият Якуб, който се ражда непосредствено след своя брат, наречен е Якуб от глагола Акабе. Едното означава, че Акабе непосредствено идва след нещо, и всички ние сме слушали хадиса на пратеника салалаху алейхи васелям, когато видя един човек, че е останал малко сухо на петата, не се е взел правилно абдес, казва уейлюн лили акаби минен нар. Горко на петите от огъня, защо не се измити при абдеста? Акаб е крайната част на крака, петата. По същия начин Якуб алейхи селям е наречен Якуб, защото идва крайния. Първият е Ис, ражда се, вторият е Якуб. В друго предание се спомена, че още като се ражда, първо се ражда едното дете и веднага излиза второто, и ръката на Якуб е била върху петата на неговото братче Аис, и оттам идва името Якуб. Ибрахим алейхи селям бе зарадван не само, че това дете ще го радва, но че ще бъде и пратеник. Неговият син ще бъде пейгамбер. И затова казва в дуата си Ибрахим: Елхамдулиллахи лази вахабали алел кибери. Елхамдулиллах, че Аллах ме дари на старини с Исмаил и Исхак. Инна рабби лесеми от дуа. Наистина, моят господар непременно чува и се отзовава на дуата. Ибрахим алейхи селям е достоен пратеник, вярва в Аллах, уповава се, разчита на него, стана над 100 години, съпругата му на 90 и пак не се отказваше, а правише дуа. Рабби хебли мина салихин. Я Раби, дари ме с праведно поколение. Не казва с поколение, а праведно поколение. И когато Аллах му даде този дар след дълго настояване, тогава той отправи следващата дуа, в която Корана казва: слава на Аллах, който ме дари на старини с Исхак и с Якуб. Наистина Аллах е онзи, който чува дуата и приема. Аллах азza ва джел изпрати Ибрахим алейхи селям в Шам. След това беше в Египет, след това се върна историята в предходните лекции и се установи в Шам. Когато Ибрахим си замина от този свят, Аллах азza ва джел даде пророчеството или пейгамберството да бъде в Исхак и по тези земи призоваваше хората. Различни видове муджизета Аллах Тяля му даваше на този пратеник, защото всеки един пейгамбер е дарен с чудеса. За него казват, че идват хора и казват: ако ти си истински пратеник, нека тези животни, имала там лисица, козел и още едно друго животно, да засвидетелстват, че си пратеник, и Аллах Тяля дава изен. Тези животни проговарят и казват: той е истински пратеник. Дори едното казва: и който не го последва, неговият край е огъня. До тук за Исхак. Повече ще говорим за неговият син Якуб алейхи селям, от който започва една голяма история, интересна в Коран Керим, от който идват 12 рода до ден днешен, сред които родове има праведни, но сред тях има и огнетители. Якуб алейхи селям е наречен също така в Корана Исраил. Исра означава на техният език раб, а Ил на този език означава Аллах. Следователно Исраил означава раб на Аллах, Абдуллах. Оттам идват имената на мелейкетата: Исрафил, Микаил, Джабраил
или означава Аллах на езика на Ибрахим алейхиселям. Оттам идва и името Азраил, което не е документирано нито в Корана, нито в Сунната, а се споменава в книгите на Ехлюл Китаб. Азраил, което означава онзи, който вкарва страх в хората, изпратен от Аллах, т.е. Азраил, мелейкето на смъртта. Но навсякъде Аллах Тяли и Мухамед салалаху алейхи ва салям го споменават в текста като Мелекул Меут, мелейкето на смъртта. И няма достоверно предание в исляма, че това мелейке се казва Азраил, а то е останало от книгите на Ехлюл Китаб преди това. От тук, скъпи брати, някои и учени забраняват на днешната сионистка държава да се казва Израел. Защото това е името на Якуб, пратеник, а той е далече от това, което вършат тези хора. Казват, по-добре да кажеш еврейската държава или еди как си, но с името Израил по този начин се петни този достоен пратеник. Както и народа на Люд, които извършваха скверност, мъже с мъже, на арабски му казват лилат, джендърството, и казват учените, харам е да го наричаш лилат, защото го преписваш сякаш на Люд. Казваш делото, извършвано от народа на Люд, по-правилно. И по същия начин и тук. Живота на Якуб алейхиселям е интересен. Описва се подробно в сура Юсуф, за която ще говорим в следващата лекция по-подробно за сура Юсуф и за Юсуф алейхиселям. Но Якуб е споменат повече пъти в Корана от неговият баща. Баща му е споменат 6, 7 до 8 пъти, индиректно единия път, а Якуб алейхиселям е споменат на 16 места поименно в Коран Керим. От тук виждаме, че Якуб е внук на почтен пратеник Ибрахим и неговата съпруга Сара. И затова каза в Коран Керим: "Фебешернаху би Исхак, ва мин вара Исхака Якуб." Казва, и го зарадвахме с Исхак и подир него Якуб. И казват тълкователите и историците, че Сара и Ибрахим доживяват и виждат и Исхак като пораснал, виждат и техният внук Якуб алейхиселям. Има една случка, която не е документирана в исляма, споменава се пак в книгите на Ехлюл Китаб, и Ибн Кесир споменава в неговата книга Бидая ва Нихая, началото и края. Ще я споменем и оттам ще видим, че има някои изопачения, които преписват на Якуб алейхиселям. Влизаме в тази случка. Исхак алейхиселям, когато застарял, ослепял. Обаче много обичал първородния си син Ис. Майката обаче Ривка, съпругата на Якуб, съпругата на Исхак, обичала повече Якуб. Баща му казал: "Приял ми се печено месо." Големият син Ис е бил ловджия и отива да ловува в пустинята газела или дива коза, за да изпече на баща му. И той е бил космат, повече космат е бил. Обаче майката е имала симпатии към кой? Към по-малкия син. Облича го в такава кожа животинска и поднася на баща му храна. И той помислил, че е първият син и направил за него дуа Аллах да даде в неговото потомство да има пейгамбери и така нататък. И когато се връща Ис, вижда, че брат му го е изпреварил, взела дуата на баща му и му се е заканил, че ще го убие. Тогава той се е принудил да избяга на север към днешна Сирия. Но тази случка, казвам, е недокументирана в Коран Керим, нито в Сунната, а се предава от Ехлюл Китаб, в която има малко неща, които противоречат на концепцията и на исляма, и на пратениците. Сякаш обвиняват Исхак алейхиселям, не може да познае децата си по говора и така нататък. Но това, което е документирано, че когато Якуб става така младеж, търси разрешение от майка му и баща му да посети неговият дайчо, вуйчо, на север в град Харан, северна Сирия и близко някъде между
югоизточна Турция, в тези земи, град Харан, основан още от времето на Ибрахим алейхиселям. Отива там, има дайчо на име Лябан и казва: идвам ти на гости, моята майка ме изпрати пред теб да стои известно време, казва: заповядай. Тогава той имал две дъщери. Първата се казва Лия, втората се казва, да объркам името, Рафил, мисля, че беше. Да. Двете дъщери на този човек, голямата е била слаба, хилава, нямала голям чар, но малката е била много красива. Тогава той е поискал да се ожени за малката дъщеря и баща й казва: ще те оженя с шарт, с условия. Ако останеш да работиш при мене 7 години, ще те оженя за нея. Разбира се, Якуб алейхиселям, млад, влюбен, започнал да работи и се изнизали тези години 7. Приготвили сватбата. Какво се случва? Влиза в стаята, гледа голямата дъщеря, вместо малката. Отива и казва: ей, вуйчо, нали се разбрахме за малката? Казва: да, но при нас има традиция да не се жени малката дъщеря пред голямата. Закон. Ако искаш малката, ще работиш още 7 години, ще ти дам и нея. Тогава през тези времена в техния шериат е било разрешено човек да се жени едновременно за 2 сестри. След това, когато идва исляма, забранява. И Аллах Тяла казва в Коран Керим: ентеджма бейнел ухтейни илля маакат селев. Забранено ти е да събираш между 2 сестри, освен което е отминало, споменава за историята назад. Когато Якуб алейхиселям тръгнал за този град, забравих да спомена, на едно място ляга да почине. Изморен, ляга и слага главата си на един камък. Заспива и сънува. Аллах Азза ва Джел му говори: ще те дариме с послания, ще станеш пратеник и тук ще се образува място за ибадет. Тогава той станал и върху камъка написал Бейтул Ил, т.е. Бейтуллах, дом на Аллах, и го оставил като нишан и тръгнал. Оженил се за голямата дъщеря Лия, след това изминали другите 7 години, се оженил и за Рахил, едновременно и за двете. Тогава останал още 6 години. И така Якуб алейхиселям престоява при неговият дайчо цели 20 години. След това търси изен разрешение да се върне при майка му и при баща му, и той го пуска. Обаче във времето, докато е там, Аллах Азза ва Джел му дава от първата жена, по-голямата, ражда 4 деца, 4 момчета. Рубил, Шемун, Леви и Яхуда. Последното име го запомните добре, ще ни трябва за края на темата. Рахил, малката, Аллах ни дава деца, и тя е аким, и тя е бездетна. Обаче, когато техният баща ги жени и тръгват, подарява и на двете по една слугиня. На голямата слугинята подарява, се казва Зельфа, а на малката се казва едната Азельфа, едната Ульфа, нещо от този род беше, но не са важни имената. Когато Якуб алейхиселям, казват учените, му беше поставено условие за вторите 7 години да работи, той беше готов на всичко. Защо? Прояви търпение на работата, както и сега проявява търпение, че любимата му съпруга няма още деца. И казват учените: Мейлюл калби ля емликухул инсан. Чувствата на сърцето, на къде клонят човека, не може да ги командува. И затова Расулуллах салалаху алейхи ва салям прави интересна дуа: Аллахуме хаза касамум минни фима емлик.
Феля телумни фима темлик валя емлик. Казва: Я Рабби, това, което разделяме, според онова, което владея. И те моля да не ме наказваш за онова, което ти владееш, аз не владея. От тук учените изхождат и казват: когато един човек има повече от една съпруга, е длъжен да бъде справедлив в тях във всичко. Дом, облекло, храна. Обаче в чувствата няма как да бъде справедлив. И казва Расулуллах: Я Раби, това, което е външното, което трябва да подсигуря като храна, дом и вода, аз го давам справедливо, но не ме наказвай за чувствата, защото там винаги има наклоняване към едната жена повече. По същия начин са и децата. Ти можеш да им купуваш всичко еднакво: телефон, кола, дом, образование, обаче вътре в сърцето винаги има малко наклонност към едното. Дали заради това или е по-малко, или повече те слуша, или повече, или и така нататък. И по същия начин и Расулуллах салалаху алейхи ва селям. Когато се раждат тези 4 деца на първата съпруга на Якуб, Лия, както ги споменахме поименно, втората Рахил няма. Тогава казва на нейният съпруг Якуб: подарявам ти моята слугиня Белха, вземи я за съпруга. Той се жени за нея, от нея се раждат 2 момчета. Дан и Нифтаил. Стават колко деца на Якуб? 6. Голямата вижда това и не може да се примири. И тя подарява нейната слугиня Зельфа, е жени за Якуб, и тя ражда 2 деца. Джад и Ешир. На наш език при нас нашето се оказват каскалмак. Не знам тук как казват. Каскандисват са двете, ревнуват са и тя подарява. Следователно тя има 4 деца, след това слугинята на втората му съпруга има 2, 6. И сега тази слугиня ражда 2, 8. След това отново първата съпруга Лия ражда още 2 деца, 2 момчета. И всички те са момчета. Есхир и Заблюл. Стават колко? 10. Едва след това Якуб алейхи салям прави дуа, неговата съпруга Рахил прави дуа, праведна жена, и Аллах тя я дарява с син, не кой да е, а онова дете, върху което се преместила половината красота от човечеството, Юсуф алейхи салям. Веднага след него ражда още едно дете, Биниямин. И ражда се едно момиче. И от тези бракове Якуб алейхи салям, който е наречен в Корана Исраил, има 12 сина и една дъщеря. В Корана често казва: Я бени Исраиля, ей синове на Исраил. Синовете на Исраил и тяхните поколения стават 12 рода, които Муса алейхи салям прекарва през морето и на всички се отваря отделен път на 12 рода. Това са всички от децата на Якуб алейхи салям, за което ще споменем. Когато Якуб алейхи салям се връща, когато стига до неговите познати родни земи, казва, че любимата му съпруга Рахил умира там и е погриба в място, което днес е познато като град Бейтулехъм или на български Витлеем. Там погреба неговата съпруга. Юсуф алейхи салям, който е дарен в края на поредицата от синове, Аллах тя ли го компенсира. На първата дава много, на втората дава 2 и едното остава хем пратеник, красив, уважаван, с етика, с едеб към своя баща, и Аллах тя ли запазва неговата история в Корана, дори цяла сура се нарича сура Юсуф. И когато Юсуф алейхи салям беше в царския дворец, жените, когато говореха за него, Аллах тя ли казва, цитира тяхните думи: Ма хаза бешер ин хаза
илля мелекун керим. Казва, това не може да е човек, не може да е младеж, това е почтенно мелейке, красив ангел. Така го описваха. След тези 20 години пребиваване, когато Якуб алейхиселям се върна, стигна в земите на Палестина със своите съпруги и по път, казват учените, го сполетя болест, която болест се нарича на арабски иркун ниса. На превод на български буквално женска жлеза или нещо от род, но когато потърсих в речниците, го превеждат като седалищен нерв. Оттам се получава някаква болест на Якуб алейхиселям и хората, които са разбирали тогава от медицина, лечителите казват, от тук насетне не трябва да ядеш камилско месо, то е причината за тази болест и тя ще се разраства. И тогава той казва, аз от тук насетне си възбранявам да яда камилско месо. Когато стигат, наближават родното място, неговият брат Иис, който според онази легенда на Ехлюл Китаб го е търсил да го убие, която не е верна, го посреща. Якуб алейхиселям се връща от мястото, където е работил от гурбечийството 20 години, с съпруги, с много деца, стада, овце, кози, камили. Станал богат. И дори е накарал в предание на неговото семейство да се поклонят на брат Моис. И казват, в тяхното законодателство тогава е било позволено. И се доводират с кое? Когато бащата Якуб и братята отидаха в Египет при Юсуф, всички му се поклониха. В Сура Юсуф в началото какво казва в съня си? О, татко, виждам 11 небесни тела, виждам слънцето и луната да ми се покланят. Когато Якуб алейхиселям се връща, сполетява го тази болест и възбранява за себе си камилското месо. Тогава неговите синове, съпругите от обич към него, и те се възбраняват. Казват, щом на него вреди и той не яде, ние няма да едем. Малко изпадат в тешеддо, т.е. прекаляване. И Аллах Тяля в действителност тогава им забранява на всички месото камилското, за тях става харам. И в Сура Али Имран, в Аллах Азza ва Джал казва, куллу таами кяне хилля ли бани Исраиля, илля ма харрама Исраилу аля нефсихи. Всички храни бяха позволени за Исраил, освен онази, която си възбрани сам за себе си. Тя стана харам, т.е. камилското месо. Стигайки в Палестина, както казахме, неговата съпруга Рахил умира и я погрибат там. В друго предание се казва, че умира в Египет, когато отива с нейния съпруг при Юсуф алейхиселям след дългата среща, но което и от двете предания, Аллах знае кое е най-достоверното, но умира в тези земи. Якуб алейхиселям след смъртта на съпругата си още повече заобича сина си Юсуф. Първо, защото е син от любимата му съпруга, второ, беше много красив, но не само това, но Юсуф алейхиселям беше с ахляк, с морал. Имаше голямо уважение на баща си, за разлика от другите братя, които в бъдеще ще се наговорят и ще го хвърлят в кладенец и ще го продадат за Египет. В следващата тема, иншалах. И това беше причина Якуб да обича много Юсуф. Имаше етика, уважение към неговият баща. Тогава Якуб видя камъка, който е оставил и започна да изпълнява онова, което Аллах му беше казал в съня. Аллах му ниспосла вахи, удостои го да бъде пратеник и той започна да строи кое? Межди Лякса, Джемият Ал-Акса, или храмовия хълм, който днес е познат. Цялото място е свещено и се нарича на арабски Бейтул Макдис, Кудус. А Джемият Ал-Акса е само в единия край. Някои учени казват цялото място Ал-Акса, а джемията е част от нея. Построи този дом. Има учени казват, че е построен от Сулейман, но преданията сочат, че е построен от Якуб, а Сулейман след време го е възобновил. И от тук изхождат днешните врагове, които избиват децата по Палестина, че там е имало храм на Соломон и трябва да го възстановят, което е абсолютна лъжа. Голямата чест за Ибрахим алейхиселям коя е?
че с неговият син Исмаил построяват най-любимото място и най-ценното място на земята Кяба и джамията Ал-Харам. Когато строят тази джамия, правят дуа. След това още по-голяма чест е, че неговият внук Якуб построява втората джамия по значимост в исляма, джамията Ал-Акса. А Ал-Акса означава най-далечната. Акса – нещо далечно. И Аллах Тяля, когато писва в сура Исра пътешествието на пратеника, какво казва? Субханеллази есра би абдихи лейлен минел мешджил харами илел месджил акса еллази баракна хаулеху. Пречист е онзи, който пренесе своят раб нощес от джамията Ал-Харам до най-далечната джамия Ал-Акса, около която вложихме берекет. Има обаче и други мнения, които казват, някои казват, първата постройка на джамията Ал-Акса е от Адем алейхиселям. Други казват учени от Сам, синът на Нух. Трети казват Якуб. Четвърти казват, че мелейкетата поставят нейните основи. Пак казваме, без значение кой е построил, важното е, което е документирано в хадис, предаден от Абу Зер, пита я Расулаллах, коя е първата джамия поставена на земята? Казва джамията Ал-Харам. Казва после коя? Джамията Ал-Акса. Я Расулаллах, колко беше времето между тях? 40 години. И казва и след това, където и да те завари намаза по земята, цялата земя за тебе е джамия, е чиста. Кланяй върху нея намаз и ако няма вода, тя е чиста за теймум, може да си вземеш теймум. Следователно, едното мнение, че основите на Кяба и основите на Ал-Акса са поставени от мелейкетата и Ибрахим и Исхак са онези, които ги възобновяват и надстрояват над тях. Други учени казват второто мнение, че първи, който построява Кяба, е Ибрахим и първи, който построява джамията Ал-Акса, е Якуб алейхиселям. Но в предходните лекции казахме какво? Че предходните пейгамбери и Худ, и Салих са отивали в Мекка и са правили таваф. Нух също с кораба е правил таваф. Адем алейхиселям също. От тук виждаме значението и важността на тези две джамии. Якуб алейхиселям живее 130 години. 17 години преди да почине се преселва или отива в Египет, когато разбира, че синът му е жив, Юсуф алейхиселям, случката повечето я знаете, но тя ще бъде следваща тема. Отива там и казват историците, бил е лишен от Юсуф 40 години, други казват 80 и от многото плач ослепява Якуб алейхиселям. Отивайки в Египет, когато той хвърля ризата върху него, тогава Аллах дава изина и Якуб алейхиселям е прогледнал. И преди да умре казва на сина си Юсуф, ако почина тук в Египет, ти правя васиет, завещавам ти да ме погребеш къде? В Бейтул Магдис, до моят баща Исхак и до моят дядо Ибрахим, защото тяхните гробове са един до друг. В Хеброн. Има град на арабски, се казва Халил, на български Хеброн. Най-известната дуа, която Якуб алейхиселям прави, кале иннема ешку беси ва хузни илаллах ва а'ламу миналлахи ма ла та'ламун. Тази дуа я отправя, когато неговите синове го са излъгали. Хвърлят Юсуф алейхиселям в кладенеца и казват, изяде го вълка, излъгаха го. Казва, наистина изплаквам своята скръб и своята тъга само пред Аллах. И знам от Аллах онова, което вие не знаете. Това е обращение към неговите деца. Когато той наставляваше синовете си, беше уповаващ в Аллах. И когато ги наставляваше, казваше, валя тей есуми раухилlah. И никога не се отчаивайте от милостта на Аллах. Имаше добро предположение за Аллах азza ва джел. Правише добър васиет на децата си. И Коран Керим документира и казва в сура Бакара, Валаса биха Ибрахиму бенихи. Ибрахим даде васиет, наставление на своите деца, ва Якубу. И Якуб също даде васиет на своите деца. Какъв васиет е направил Якуб алейхиселям?
Ако съдим по нашите васиети, тази нива на Ахмед, тази е на Фатме, тази кола на Ибрахим, тази... Нали така? Ние винаги правим васиет да оставим на децата това, което сме събирали. Правим или не правим васиет, той ще остане на тях след нашата смърт. Но Якуб алейхи салям прави изключително важен васиет, който Аллах Тяля го документира в сура Бакара и който да бъде пример за нас. Казва: Я бения, инна Аллах астафа лакумуд дина, фала тамутунна илля ва ентум муслимун. Казва: синове мои, Аллах издигна за вас религията, най-хубавото нещо. Това ми е васията към вас. Придържайте се към исляма, към религията и не умирайте, освен като отдадени. Тоест, когато си заминавате от този свят, трябва да си заминавате с думите Ля илях илlallah, с намаз, с ибадет, да умирате като вярващи хора. В другия тет Аллах Тяля казва: Ем кунтум шухадаа из хадара Якуб ел меуту. Нима ни бяхте свидетели, когато смъртта навести Якуб, изкале ли бенихи ма та'будуна мин ба'ди. Когато рече на своите синове: на какво ще служите след мен, на кой ще правите ибадет? Вижте, заминава си от този свят и им задава въпрос. Аз си заминавам от тук насетня, на кой ще се молите, на кой ще се кланяте, защото и тогава е имало езичество разпространено. Техният отговор казват: Калу на'буду илахака. Ще служим на твоят господар, т.е. на Аллах азza ва джал. Ва илаха абаика, и господаря на твоите бащи Ибрахим, Исмаил и Исхак, един единствен господар, и ние само на него ще бъдем отдадени. С този васиет Якуб алейхи салям си заминава и оставя своите синове да го спазват. Някои от тях го спазват, други обаче не. Тук искам да направя сега едно пояснение по отношение на 12-те сина на Якуб алейхи салям. В Корана се споменава думата есбат, поколение, 12-те поколения. И тук учените казват, дали когато се казва есбат, се има предвид 12-те сина на Якуб. Едните казват: да, това са те, други казват: не, това са техните поколения. Защото есбат са били праведни, които са споменати в Корана. А синовете на Якуб, едни са били праведни, като Юсуф и кой? И Бениамин. Но от другите са вършили грехове. Защото за есбат се казва, че всички са били пейгамбери, докато синовете на Якуб не са били всички пейгамбери, защото са вършили грехове. А учените казват, от мъдростта на Аллаха да предпазва неговите пейгамбери от грехове, дори преди да са станали пейгамбери. Тоест, още от детството Аллах ги опази от големи грехове и ги подготвя за велика мисия, че ще ги дари с послания. В заключение искам да спомена един от братята на Юсуф, който споменах в началото, Яхуд, преведено на наш език евреин. Когато се наговориха братята да убият Юсуф в пустинята, Аллах Тяля казва в сура Юсуф: Ля тектулю Юсуфа. Той се обърна към братята си, този Яхуда, и казва: не убивайте Юсуф. Уайлкауху фи гаябетил джуб. Хвърлете го в кладенеца. Ели такитху бяду сеяра. Може някакъв кераван да го открие. И така и става. Всички са били настроени да убият своя брат, освен този Яхуда. И заради тази си постъпка Аллах дава в неговите поколения назад да има пейгамбери. И тук има една разлика, едно правило в религията. Казват: Куллю Яхуди Исраили. Всеки евреин е от Исраил, от поколението на Исраил, но не всеки Исраилин е евреин. Следователно, има разлика между Исраили и Яхуди, между израилеци и евреин. И Аллах Тяля го потвърждава в Корана и казва: Летеджиденне ешедден наси адавате лиллезина амену ел Яхуда уаллезина ешраку. Ще намерите най-трудни, най-тежки, най-груби, най-сурови срещу тези, които вярват,
евреите и езичниците. Не казва Бени Исраил. От Бени Исраил има праведни хора. Казва от евреите и онези, които съдружават. Якуб алейхи салям е достоен пратеник, който Аллах го издигна в Корана и чието поколение назад се образуват тези 12 рода, от които в течение на времето назад излизат много достойни пратеници. Както казахме, Муса алейхи салям, неговият брат Харун, Дауд алейхи салям, неговият син Сулейман, Еюб алейхи салям, след това Иса алейхи салям, за които ще се говори в бъдеще, но това, което исках да спомена, че това са били достойни пратеници, уважавани от Аллах и наречени от пейгамбера салаллаху алейхи васелям почтен, син на почтен, син на почтен, син на почтен. Юсуф, син на Якуб, син на Исхак, син на Ибрахим алейхи салям. Едно достойно поколение от пратеници, които са били изпратени да призовават хората към думите Ла илаха иллаллах. Това е накратко историята на тези двама пратеници, които, иншаллах, да сме разбрали техният живот, да си сме взели поука, особено в дялбата между децата, външна и вътрешна, да си сме взели поука в васиета, който оставяме, когато се заминаваме от този свят, защото е изключително важен. Аллах азза ва джел да бъде доволен от всички вас, да ви опрости за търпението, което проявихте, и най-важната дуа, която правим на всяка лекция, да ни събира с тези пейгамбери в дженнета. Субхане раббика раббил иззати амма ясифун, ва саламун алал мурсалин, валхамдулиллахи раббил аламин.